632-400 на телефона, на който ви очакваме. И сега отблизо ще ви запозная с моя интересен гост, Серафим Захариев. Човек, който се вълнува от екстремното, различното, един от най-ярките представители на slackline общността в България и в Пловдив най-вече. А за slackline, за екстремните преживявания, за баланса на тялото и духа. За това ще си говорим с Серафим Захариев, който освен обичайните си занимания, успява да вмести в натоварената си програма и баскетбол, скейтборд, сноуборд, стрит фитнес и йога, която балансира духа и го зарежда след така екстремните преживявания, които периодично си осигурява. Сега започваме разговора с него така как са го привлекли екстремните спортове, занимания, адреналина, какво е това slackline и разни други такива интересни неща, така че слушайте. Като че ли винаги съм бил спортна личност и съм се занимавал с доста спортове в миналото си, но най-екстремният, който срещнах преди 4 години, беше точно slackline. Беше интересно, защото... Как така го срещна? Да. Как се запозна с него? Бях на морето и едно кайт училище, бяха опънали лента. Беше само около 7-8 метра лента на пясъка. И помня, че 2-3 дена гледах с уважение така лентата, защото бях пробвал и както при всички първи опити, крака ми се потресе и аз изобщо не можах да запазя баланса. Така че 2-3 дена я гледах, но просто реших, че не може да е толкова трудно. И в момента, в който отидах и така се случи, че имаше и кой да ми каже малко теория за това как да застана на лента, къде да гледам. Има си правила. Има си няколко изречения, които трябва да знаеш. Просто успях да мина лентата от няколко опита. И в момента, в който усетиш това покоряване на баланс, така ако мога да го нарека, просто се запалих мигновено. Сега да кажем какво точно е slackline или slackline. Slackline, да. Slackline. И longline и така нататък всичките стилове. Но да кажем първо какво е това. Тази лента на колко метра от земята, тя самата колко сантиметра е, какво се прави, колко баланс най-много може да се запази в първите опити и след това с повече труд. Да. Лентата се нарича slackline. Самата лента е наречена slackline. Тя е направена от различно от полиестерни или нейлонови или смесица, такива влакна, материали, да. И в повечето случаи тя е доста динамична. В slackline това е разликата между вървенето по въже, което познаваме от доста години. От цирковото изкуство, точно да. Така, от цирковото изкуство. Разликата е, че тя е динамична и при нея не ти трябва пръчка за стабилизиране, за баланс. Теб ти трябва абсолютно цялото тяло и всеки един мускул, за да останеш на лентата. Да го владееш. Точно така, за да успееш да останеш, нали, да запазиш баланса на лентата. Тя се опъва на какво? В най-честите случаи използваме дървета. Хубаво е дърветата да са големи и здрави, да, за да няма проблеми. Но това е най-удобното. Просто ти трябва 2 дървета, отивате в парка и опъвате лентата. На какво разстояние от земята? Като за начало е хубаво да се почне под коляното, само на 30-40 см от земята. Лентата да е късичка, 7-8 метра за начало е супер. И в момента, в който я натегнете с трещотката, с обтегача, тя вече става малко по-стегната, но въпреки това остава доста динамична. И това са първите стъпки. На такава височина препоръчвам да бъдат. А тези изречения, които ти си разбрал при първата си среща с slackline, аз така ще го наричам, да? Да. Като теория, какво ще кажеш? Като теория, хубаво е да сложим петата на лентата, да е успоредна на лентата. Първо на единия крак, после на другия. Първо на единия крак, да, центрираме се, слагаме петата на лентата, единия крак, вдигаме тялото нагоре и в момента, в който останем на един крак, ръцете ги използваме за баланс, точно така. Най-важното е да имаме статична точка. Когато погледнем напред, може би в края на лентата, препоръчвам на хората, вие вече имате статична точка и знаете къде трябва да наблегнете и мускулатурата ви как трябва да се стегне, че да останете на лентата. Така че това са 2-3 изречения, които само ги оттам нататък вече е само пробване и тренировки. След това може ли да се качи височината на лентата? Самата лента казахме ли колко е широка? 5 см. Да. 5 см е страхотно за началото, защото дава един по-голям комфорт. И вече в другите стилове лентата стига до 2 см и половина. Много е тъничко това. Поне на мен така ми се струва. Трудно да се задържиш. Така е, но няма никаква разлика за един човек, който е практикувал това нещо и който го пробва често, защото динамиката е една и съща, а това как се чувства крака ви върху лентата е различното. Някои хора ще харесат повече 2 см и половина, някои хора ще харесат лента, да? повече 5 см. Така че всичко до нагласта.
няма наистина голяма разлика, освен психическата, нали? Нагласа. Нагласа, и настройка. Да. Обувките? Обувките препоръчвам да са с плоска подметка, скейтерски обувки, които да са стегнати, да предпазват малко от малко краката при евентуално Глезена? падане. Има ли значение да го предпазва, т.е. такъв тип да са обувките? Може и да е без, но който иска да се застрахова, като нищо може да е и надглезена обувката. Ползвате ли някакви други предпазни наколенки? Лакътници, точно. В един от стиловете, триклайнингът, което е реално акробатика върху лентата, ползваме, защото може да си представите един човек да използва лентата като трамплин, която е 5 см. Винаги има възможност за охлузване, за падане и има някои така чорапи, например, които си слагаме на краката. Да, просто това е основното. Но иначе предпазни средства няма като каски, коленки. Да, това има предвид. Нещо, което... До там. Продължаваме само с мъничко да си говорим с Серафим Захариев за екстремното, за слаклайна, кое как и защо се прави. Останете с нас. Пловдив. И ние продължаваме в Шейкър по Радио Пловдив и се опитваме рано в неделя сутрин да излезем от тази лека меланхолия, която започва да ни обхваща в началото на септември, просто защото идва активната есен. Правим го с по-екстремни преживявания в компанията на Серафим Захариев, представител, един от най-ярките представители на слаклайн общността в България и в Пловдив включително. Вече разбрахте какво е слаклайн. Сега ще продължим да си говорим с него за това. Кое, как, защо се прави в слаклайна. Само припомням накратко. Слаклайна, това беше динамична лента, широка между 2,5 и 5 см, пъва се между две статични точки, дървета или пък някакви така други стойки и балансирате на нея. Това е най-общо казано. И какво още? Слушаме Серафим Захариев. Килограмите имат ли значение? Или просто баланса на тялото има значение? Зависи как владееш тялото. Да, няма никакво значение. Килограми, няма никакво значение. Възраст. Препоръчвам просто на всички това занимание, защото това може да подобри вашите възможности в други спортове и може всеки да намери баланса си върху тази лента. Всеки може да има някакъв различен стил. Някои хора обичат да танцуват, някои хора обичат да скачат. Да. Всеки може да намери неговото занимание върху слаклайн. В Фейсбук страницата прочетох, че освен на тялото балансира и духа. Как се намесва духа тук? Духа се намесва, защото слаклайна предразполага да бъдеш навън, да бъдеш сред природата, да бъдеш с приятели, карат да предприемеш един как да го кажа, просто природосъобразен живот. Точно заради това, че... динамичен. И динамичен, да, точно заради това, че си вънка, че си сред природата и че се забавляваш. И се чувстваш добре. Да. Ленти на българския пазар има. Малко е трудно, да, в момента с лентичките, но слаклайни могат да се намерят в спортните магазини за нормални цена. По интернет също могат да се поръчват. Достъпно е. В един момент, в който си купиш лента, ако си я пазиш достатъчно, доста време. Късат ли се, да. Това ми беше. Доста време можеш да изкараш. Не. Наистина са доста здрави, ако наистина знаеш как да ги експлоатираш. А как трябва да ги експлоатираш? Да внимаваш с трещотката. Тя е нещо, което затяга. Точно така. Трещотката. Да не опънеш прекалено. Едва ли можеш да опънеш прекалено, защото те са много здрави. Но в момента, в който ги отпускаш, има възможност лента да заседне и съответно ръбчетата да почнат да се изтриват лека по лека. Да. Това с малко повече опит. Всеки разбира как да си го слага и как да си го маха безопасно и без да наранява лентата. Да кажеш по нещо и за всеки един от стиловете другите. Значи триклайнингът, триклайнинга казахме, че акробатиката, той е един от най-известните стилове. Това е реално, използваме лентата като батут, само че с доста повече баланс и концентрация. Следващия стил е лонглайн. Лонглайн са дълги ленти. Дългите ленти също се натягат с... Колко дълги? Тук става въпрос за това колко дълго е за теб. Лично, да. Значи човек просто започва от късото и оттам нататък продължава, нали, колкото може. Аз лично, моят рекорд е 120 метра. Личният рекорд, но в момента тренираме. Имам лента 220 метра, така че тренировките... За колко време се задържаш? Тоест ти трябва да изминеш. Да. Това е идеята. Да, при лонглайна идеята е да я минеш, защото там динамиката е още по-голяма. С какви движения минаваш? Абсолютно балансирано. Същите неща, които казах за теорията. Това е крачка след крачка. Вдишване, издишване. Всяка една крачка е предизвикателство. Да.
Понеже видях, че правиш други неща на лентата в интернет пространството, затова те попитах с какви точно движения. Да, значи... Ти си доста напред. Благодаря. Значи в триклайнът са тези акробатики, които сигурно сте виждали. Да. Лонглайнът се съчетава с триклайн понякога, защото тези дълги динамични ленти имат една точка в тях, едно място, в което ти също можеш да скачаш и да правиш триклайн. Доста по-динамични и впечатляващ за хората, защото и динамиката е по-голяма и скока е по-висок. И стигнахме, може би, до най-екстремния вид, най-екстремния стил slacklining. Това е хайлайнът или ленти опънати високо над земята. Много високо. Да. Тук става въпрос за осигуряване на лентата, за установки, които са направени от хора, които разбират, с материали алпинистки. Слага се безопасно въже под лентата. Това е резервния вариант, ако нещо се случи с главната установка. И оттам нататък просто се срещаш с собствените си емоции и страхове, защото знаеш, че можеш да минеш една 10 метра лента без проблеми на земята, но в момента, в който отидете горе на скалата, просто цялото тяло ви казва, че не трябва да сте там. Мускулите ви отказват, мозъка ви отказва. Казвам ви го от личен опит, защото аз 2012 успях да направя първия си Highline проект. Застанах на лентата и абсолютно всичко, просто цялото тяло ми отказа и около 2 часа някъде аз изобщо не можех да опитам да приложа всичко, което знам като баланс и да се изкача на лентата отгоре. Предвид височината, но след около 3 часа успях не само да се кача на лентата, а успях и да я мина. Това се случи нахрабрено. Колко дълга лентата беше 27 метра. Пуснаха ме в дълбоките води. Лентата беше на 50 метра височина. На едно Димитринино кале, невероятна красота, но да седиш отстрани да го гледаш. Да не минаваш по лентата. Да. В момента, в който успееш да приложиш, да преодолееш себе си и да приложиш всичко, което знаеш като баланс и да се изолираш от обстановката, в която си. Просто чувството е невероятно. Това е нещо, което ме мотивира да продължавам и да търся развитието във всеки един стил от слаклайнинга. Шейкър. Добре ли разбърка? Още в началото на тази 2014 година моите приятели астролозите казаха, че 2014 е година на баланса, а не на екстремността, но какво от това? Ние сега качваме адреналин в неделя сутрин с нещо по-екстремно. Slackline се нарича той. Си говорим с Серафим Захариев. Вече чухте какво е Slackline, чухте за неговите екстремни занимания и различни такива. С Серафим Захариев още за Slackline, за триклайна и неговия първи Highline проект, в който минава лентата на височина 50 метра над земята, над Храбрино, над Димитринино кале. Още за усещанията и емоциите и този спорт като цяло чуйте. Разбрах, че страховете може да са там, но ние можем да ги култивираме. И можем по този начин да продължаваме да се движим и както и по лентата, така и в живота. Просто да продължаваме, култивирайки всичките си страхове и изолирайки се до някаква степен от тях. Какво прави тези 3-4 часа, когато се настройваше? Медитираше, гледаше природата? Какво точно правиш? Просто стоях на лентата и свиквах с обстановката. В единия край, предполагам. В единия край. Дори минах лентата един път с ръце, седейки. Застанах по средата на лентата, погледах се, просто свикнах с обстановката, защото изведнъж, отивайки на една такава пропаст, веднага всеки един човек инстинктите са му да се махне. Инстинктът за самосъхранение, Инстинктът за самосъхранение, разбрах, че е доста голям. Доста голям, да. Но не те е страх от високо, предполагам. Друг път си правил неща на по-високо. Мислих, че не ме е страх от високо, до момента, в който не отидах на ръба на тази скала. Един слаклайнер, ако наистина си е свършил цялата работа по една установка, знае, че най-лошото нещо, което може да се случи, е просто да падне на осигуровката и на алпинистката седалка, която ползва. Така че за него е вече какво прави на лентата и как... За това мисли. Точно така. До каква степен се практикува и развит този спорт? То американски, нали така? Точно така. Оттам идва. Да, американците, и то доста нов спорт. 80-те години някъде американците, алпинистите започват да балансират на вериги по паркингите. Оттам нататък се сещат, че могат да използват тяхните ленти, с които се осигуряват по скалите, да ги опънат и да започнат да практикуват slackline. И реално този спорт е от 30 години. Последните 5 години наистина стана огромен бум в целия свят
много бързо се популяризира и много бързо набра сили. Точно заради тези различни стилове и съответно пионерите, които толкова много направиха, нали, за да може целият свят да разбере какво е възможно да се прави. До ден днешен трикове нови се правят в триклайна. Рекорди се поставят в лонглайна, все по-високи, все по-дълги хайлайни. Целият свят избухна в момента, е пика като че ли. Този триклайн, за който казваш, акробатичните неща, които се правят, ти сам ли си ги като хореография измисляш? Да, горе-долу ти си намираш стила, но като цяло има такава гама от готови трикове, че единствено тренировките са нещо, което трябва, за да успееш ти да приложиш. Да, но ти можеш да избереш своя стил и това как ще изглежда твоето представяне, така както го чувстваш. В Пловдив практикува ли се много? В Пловдив... Ти го разпространяваш. В Пловдив имам чувството, че стана столица на слаклайна в България. Наистина виждам много хора. Предимно млади хора. Хора, да, виждам по парковете. Случва се така, че дори виждам хора, които не познавам с ленти по парковете. Наистина ставаме доста повече хората. И във всеки един град виждам, че има вече хора, които се занимават, които така по същия начин популяризират. Просто вярвам, че и в България ще станем една голяма общност, която ще се организира работилници заедно, ще ходи на състезания и съответно ще показваме на света, че с нещата, които обичаме, може да се развиваме и да продължаваме напред. За проектите на Slackline общността в Пловдив след малко. Ново изследване показва, че стоенето прав също е един от добрите начини да предпазим своята ДНК от остаряване. За спорта обаче това е сигурно и доказано на 100%, стига да не прекаляваме, но винаги сме казвали, че търсим баланс и златната среда. Говорим си сега с Серафим Захариев, един човек от Пловдив, който се занимава с много спортове в своето ежедневие. Баскетбол, скейтборд, сноуборд, стрит фитнес с йога. Но от 4 години неговата голяма любов е слаклайна. Само казвам, припомням, това е една динамична лента, широка между 2,5 и 5 см, която се опъва между два статични обекта, може и големи дървета и върху нея се правят различни неща. Може и акробатика, ако вие самите можете, или пък просто да извървите цялата до край, като балансирате на нея и така нататък, но достатъчно неща чухте от Серафим Захариев за Slackline. Сега за проектите на Slackline общността в Пловдив и още нещо слушаме Серафим Захариев. Има ли много момичета, които се занимават с това нещо? Като че ли повече момчета има, но... в интернет, да, но момичетата нищо на нищо не отстъпват. Има доста добри в световен мащаб, така че всичко е въпрос на желание и тренировка. Да, подготовка, да. И подготовка, няма граници. Да кажем за вашите проекти сега. Значи работим по един проект, който цели да направим Slackline място, да направим Slackline парк, който да е приложим във всяка една среда. Slackline парка представлява място, което всеки да отиде и да може да инсталира своята лента. Той ще бъде с различни установки за различните дължини, за различните желания на потребителя, с определената настилка, която трябва да е за безопасност и съответно всеки един човек в този град знае, че там може да отиде и да не само да разпъне, ами и да срещне хората, които практикуват това специфично нещо. Да навлезе в общността. Точно така, да навлезе в общността. По-дългосрочните планове, по-дългосрочният ни проект е да се опитаме да вкараме Slackline като много алтернативно занимание в училищата и в университетите, защото Slackline може да подготви всеки, независимо от какво спортува, може да му помогне в спорта и защо не младите хора да имат нещо интерактивно. Да, има нещо интерактивно, което да ги привлича към физкултурата и към движението. И към движението, точно така. Да се занимава с полезни неща. Амбициозно е това нещо. Като човек, който се занимава от много години с спорт, с екстремни преживявания. Какво можеш да кажеш на всички, които те слушат в момента? В 21 век сме заобиколени от много разнообразни спортове. Имаме достъп до много занимания, било то сезонни, зимни, летни, било то в зали. Така че моето обращение към хората е да намерят своето хоби и чрез нещо, което обичат да поддържат физиката си, да поддържат тонуса си и да се радват на хармонията, защото това е най-добрият начин според мен
чрез нещата, които обичаш, чрез нещата, които ти харесва да правиш, да поддържаш и тялото си, и форма и да психиката се развиваш. И да се развиваш. Така че просто намерете своето занимание и отивайте и го реализирайте. Да. Пожелавам ви успех. Много благодаря. Серафим Захариев за Slackline в Шейкър по Радио Пловдив.